И здравейте отново. Ходих на басейн и сега ще снимам самостоятелна игра. Създаване на нов свят ще пиша. Няма да го напиша правилно 100%. Не го написах правилно, знам. Не знам как се пише. Гоша, ще го намалиш ли? Не, базикам се, Гошко не е тук. Все как да го намаля, като дистанционното не е у мене. Мамо, ела да го намалиш! Благодаря, мамо. Така. И сега ще събера дърво. Котката ми пак е на терасата и иска да влезне. Мамо, отвори на котката! Така, тигър, влизай. Може да го чувате. Сега най-вероятно ще дойде при мен. Или при някой, който е до мен. Или ще се качи някъде. Не, той отиде към спалнята. И почна да мялка. Какъв е този бък? Защо? Оправи се. Събирам дърво, събирам дърво, събирам дърво, събирам дърво. И ако искате да правя шоу с предизвикателство, като Цуро, пишете в коментарите. И също ако имате ваши мапове, пращайте. И аз и Гошко като оздравее, аз ще снимам видеота на тях и Гошко ще снима като оздравее, разбира се. Той сега е болен, Гошко. Ама майче тигър ще си мялка доста. Дай да убия свинята. Не, свиня. Съжалявам, че не мога толкова лесно да въртя ето така. Просто съм без мишка. Забрави да си я взема. Ням. Свиня. Пичо. Тигър пак ли дойде? Лапите направо ти се чуха. Може и хората да ти чуха лапите. И да си им провалил клипа, нали се сещаш, тигър? Сам мялкаше и без това. Не при мене, няма се качва. Тигър, стой си долу по-добре. Тигър, сам да си ми направи нещо с краката. Тигър, само. Тигър, не. Не, тигър. Тигър, спри. О, как му стесна. Тигър се качи при мен. Ту. Слезна си най-накрая. Отдъхнах си. Чакайте да затворя вратата. Да, затворих я. И той сега е в другата стая, нека си мялка, колкото си ще там. И ти ли бе, кученце? И ти ли бе, Жорко? Той е тихичък. Не е като... Даже почна да хърка. Жорко, защо лежиш в дивана? Жорко, защо лежиш в дивана? Играем се. Ще играя с него след клипа.
ми е по-важен. Не базикам се, Жорко ми е по-важен. Носи ми дистанционното. Какво иска да направя с него? То му е паднало това. Много умно куче. То му е паднало това отзад за батериите. Така. Дай да направя един чест тук да сложа. Да направя крафтинг тейбъл. И да ви кажа, кучето ми е много умно. И веднъж като видя котката в беда, я спаси. Да, знам, че кучетата и котките са врагове, но при мен е обратното. Те са приятели. И крафтинг тейбъл да направя една кирка. Пръчки. Да направя. Опа. По-бързо. Даже и кучето го интересува Майнкрафт. В момента се е скрило до там, деца подпират на дивана и гледа. Сега ще направя пещерата. Пещерата. Толкова стига. Сега почвам настрани да копая. Може да чувате шум, това е от кучето ми. Да. В момента скача по килима. Може да го чувате. Дай направя да го премахвам. Опа. Браво, Гоше. В момента снимам видео. Ти какво правиш? Срещна ли Жорко по коридора? Да. И тигър. Те двамата досия бяха при мене. Тигър ми мялкаше и ми скачаше. При мен дойде спалнята и почна да мялка. Жорко Не, Жорко... беше кротък. То Жорко не беше добър. То сега сигурно... Но ми се гледа малко детско, така че ще погледам. Да. Съжалявам, че ще увелича, но гледа му се гъмбо. Увеличи. Така. Гошко ще гледа гъмбо. Не дейте да ми се сърдите, но все пак Гошко гледа телевизия. И още едно блокче. Не съм мистър Симетрия. Го правя точно. Кирката скоро ще ми свърши, че трябва да направя каменна. И защо цепи? Ще е доста широка пещеричка. Но аз забравих да говоря. Да, ние сме сами в къщи. Неговата майка е
фризерския салон ли е, Гоше? Моята е на работа в кухнята. Тати и той е на работа на дискотеката. Да, на Славчо дискотеката в момента е тати на работа. Така. Всъщност няма да бъде толкова голямата, толкова ми стига. И китката ми се изхаби. Грозната китка. Ко да я правя? Като се изхабила да се хаби. Дай се тук да го правя. Ей, тук ще Гоше. Виж, какво мислиш така да оставя двете купчета за прозорче да сложа тук? Ей, тук да сложа прозорци. Гошко дося спеше, майче. Сигурно тигър го е събудил. Сега седна до мен Гошко. Това ще го правя. О, не трябва да го правя сега всъщност. Защото тук ще влезнат някакви гадини. И ще ме изнервят като за световно. Чакай, аз на нормал ли съм изобщо? Да, на нормал съм. Още нека играта. Цепи. Чицепи. Чицепи. Така. Не, всъщност това за сега ще го закрия. Дай да събирам дърво по-бързо, да направя врата, че се стъмнява. Да, стъмнява са. Гошко ми шепне, защото той не иска да си хаби гласа. Четири. 8. Бързо. Бързо. Пещерата. Бързо да направя врата, че идват гадове. Чакайте, и сега да го направя малко на лесно, че намирно де, че ще ме убият, докато аз сложа врата. Мисля, че Гошко не ви пречи с телевизора, защото му е много слаб телевизор. И сега като сложа вратата, ще спирам епизода, за да не става много дълъг. И ако имате някакви мапове, пращайте. На какво ли да ги пратите? Не знам, ама за всеки случай ще сложа фейсбука ми или ще сложа моята фейсбук страница в описанието. Така. Така врата. Така, настройки да се направя пак на нормално. Лесно, нормално, така. Готово.
И това беше от мен и до следващия път. Довиждане.